Стига, Силве! Айде, успокой се! Вили е голям детектив, той ще помогне. Какво е станало? Значи, Силвето... Абе, не питам тебе, папка, питам нея. Моля ви, разкажете ми от самото начало. Родена съм на 28 ноември 1972 година в град Ловеч. Моите родители са чести хора, които... Чакайте! Нека ме интересуват вашите родители. Но нали ми казвате да започна в самото начало? Разкажете ми за престъплението, което ме е довело при мене. Аз не съм извършила никакво престъпление. Защо си мислите, че аз съм извършила престъпление? Нищо не си мисля, но ако до 2 минути не ми кажете какво ме е довело при мене, ще се принудя да ви изгоня. Значи, Силвето е станала жертва на кражба. Не си откраднали. От гърлицата. Откраднали си ли от гърлицата? Не можете да На президентшата. президентшата? Оф, абе, нали писах, че тук Абе, не другата питам седмица... тебе, папка, питам нея. Моля ви, разкажете ми пак в начало, ма пропусете там честите бъде. Преди един месец постъпих на работа в секретарията на президентството. Моята работа е да отваря всички писма, които получава господин президент, и да ги сортирам. Четете ли ги? Ма разбира се, как иначе ще ги сортирам? Логично продължавайте. Най-много са писмата от безработни, които молят господин президента да намери работа. Има трагедия има. Разуми се сърцето. А той господин президентът е такъв добър човек. Ама, как да им помогне на всички? Его, миналата седмица една безработна с 30 само пише. Господин президент, какво да ги храня тия деца, а? С камъни ли да ги храня? Силве, не се отклонявай, кажи за кражбата. Значи, всеки ден получаваме около 30-40 писма. И до обяд аз ги подреждам в няколко папки. Има папка жалби, има папка покани. Покани? Ще я покани. Ами понеже господин президент много го казва на разни чествания, събирания, юбилеи. Его, онзи ден го поканиха в зоопарка по случай раждането на малкото сладко хипопотамче по търсене. Да не става сладко! Силве! Давай по същество. Да, значи, има папка жалби, има папка покани, има и папка обиди. Обиди, ти сте обиди. Ама знаете ли как го обиждат господин президента? Ако той е такъв добър човек, за хубаво се целува. Цялата седмица един му пише: мръсна гад, гнидопродажна подлога и перелистите с газ, майката жени! Силве! Ай, стига, кажи за кражбата. Какво е ме направил човека, бе, Павка? Абе, нищо не им е направил човека. Ами като нищо не ме направил, що така го обижда? Кажи на тебе какво ти направиха. Ох, на мен нищо не са ми направили! За кражбата кажи. Каква кражба, бе, Павка? На ограницата! Каква ограница, бе? На ограницата на президентството е подарил онзи там. Откъде беше? Добре, де, сега ще кажа и за нея. Значи, официално посещение у нас, другата седмица пристига президента на Средно, господин Лугос Топака. Да, нашия вестник го отрази. Господин Топлака, както ти не знаеш, е голям приятел на нашия президент. И миналата седмица получихме едно колече от зелен нос. Отворих го. Бомбон са фрески. Как разбра? Най-фуба кула ли мирише? Не бе, Луко. Пише Мейтик Франс. Ей, това е улика. Значи подмяната на дневните е станала във Франция. Много вероятно. Или пък този, който ги е подменил, иска си мислим, че подмяната е станала във Франция. Ако не намерите огърницата, ще ме уволнят. Глупо, сега па тебе за какво да те уволняват? Точно за ти пакет ще разкъртия уволниха! Ама Данчето е откраднала, ти не си, нали? Не съм откраднала. Момент, Силве, ялко ме. Сто пъти си мислите, че е трябвало да има огърлица. Еми, във вестника така пишеше. Така е, лично аз съм го писал и е сега ще го покажа. Да. Пише Валерия Велева. Абе, каква Валерия Велева, бе? Това ми е псевдонима. Валерия Велева. После ще обяснявам. Гледай сега, слушай. От прес-службата на президентството Зеления нос съобщиха, че господин Топлака възнамерява да подари на българската президентша огърлица от пери на стойност $130 000. Перите са основното богатство... Чакай! Той ще отшира друга седмица. За какво не ги донесе лично и ги праща по почтата? Топлака винаги процедира така. Значи, на времето стана голям гав, като беше на посещение в Чехия. Идва той, прегръд поцелувки там с президента на Чехия и дойде времето за армагани. И подарява Топлака една кутийка, де трябваше да има перина огърлица вътре. Ама като я отвориха, вътре нямаше нищо. Представяш какъв резил. А то някакъв келеш туханата ги свил. И какво стана? Попесил. Президента? Абе как президента, що беше келесил от охраната?
Някой друг знае ли спрашва? Не. Не мога да ви помогна. По-добре се почете в полицията. Ти луд ли си? Как ще се оплаче в полицията? Представяш си какъв международен скандал ще стане това нещо, ако се разчуя. О, Валерия, няма си никаква лекар, не може да се приеме. Първо обясните за псевдо. И второ, представи си, че го разкриеш. Ще станеш най-известният детектив. И по CNN даже ще те покажа. Към си ребе, нали? Трябва да се разчува. Чакай сега. Като го разкрием, може да се разчуеш. Ще обвиним там някаква международна конспирация и ще спасим честта на нацията. Добре. Ако приемем, че... Добре, сигурно може да се вървите ни, ако намерим нещо или се обади. Ама представете да не се обадиш се. Да. Защо толкова? Пак кажем, че се това не съм ти братовчетка. Не, братовчетка ми е. Защо? Защото ако дадете братовчетка, целият бюро сте има умници. Момчета, най-добре се откажете и оставете нещата самия си дойдат на място. Айде сега пък ти. Как сами ще дойдат на място? Топлака пристига след една седмица. Представи си, когато попита нашия президент как се харесвали перичките и нашия ще го гледа като ударен с мокър парцал. Той нашия президент по принцип си гледа като ударен с мокър парцал. Това не без политика, де. Айде бе, Муцо! Само аз имаш работата. Работа там, за това ти плащам. Как какво пише тук? Къде? Вътре има картичка. Каюр, дезелта, шак ли си? Това си швак ми звучи. Аз стига не само ме стиски в главата. Абе, що бе? Иска да кажа, че звучи като хашлак. Абе, като хашлак е звучало. Много добре знаем като какво звучи. Да? Кой е това на врата ти, бе? Кое? Тая върлица. Коя? Бедената. А, това ли? Това са истински пели подаръци на гаджето. Фалшиви са. Фалшиво е чернето си, Шошо казва си истински. Шошо ли? Кой е това Шошо? Новото ми гадже. Известен е още като Шошо Пора. Ей! Аз съм писал за Шош Пора. Края на кожената мафия. И ти кога ходиш с него? Не изправя една седмица. Абе, усещам напоследък една миризма около губето. Просто на какво мириш, то на бор ми мириш. Това ти аз не само маркетинг. Може да ги видиш? Кое? Пелите. Този безценен поров подарък. О, фалшиви са. Ей, Шошо казва, че са И истински. голяма работа твоите цици да би да са истински. Разбира се, че са истински. Бубе, твоите ръце е чиста на нацията. Какво направи? Дай пели. Не. Абе, ще кажеш там, че ги загубил. Трябва да ги дадем на президентшата. Това хептен не става. И защо? Представи си нашия президент, като разбере, че са му подарени фалшиви перлички. Идва топлаката и му вика: ти за какво си подарил на жена ми фалшиви перлички, а? Какво прави? Ми трябва да четем надписа на картичката. Абе, това на какъв език е? Ами на африкански някакъв, не знам. Абе, Муцо на времето е свирал с африканци. Муцо, ява. Муце, ти нали свирал с някакви африканци? Да. Вижда ли ще мога да прочетеш това? Каюр десел ташлак ми си. Абе, това ташлак ми звучи. Аз стига де! Нищо не ми говори. Аре, мисли. Единственият вариант е да се обаля на Уин. Кой е толкова? Ами, това е африканецът, с когото свирих едно време. Ей, абе това Луи не звучи. Аз стига де! Hello, my friend Uy. It's me, Муци. Питам, какво значи? Каюр десел ташлак ми си. Вика, благодаря подобно. Попитам, какво значи? Hey, Uy, my question is, what is this Kayur десел ташлак ми си? Oh, really? Thank you, Uy. Bye-bye. Честита нова година. Какво? Това значи честита нова година. Това е нова година посред лято, бе. Абе, във всяко африканско племе нова година настъпва по различно време. Абе, вие откъде го намерихте това личе? Бягай си на бара там. Ей, омръзна ми! Ето е купата ми, ни тук ще избим цял хилната трябва. Ти ли беше противчетка, бе? Както е казал поетът, настанаха мрачни години, налага се спиш с роднини. Не гледахте ли новините? Не. На остров Зелени нос е станал преврат. И президента, господин
Да, бе, Силвия. Много хубаво гърлице имаш. Това истински перли са. Да, истински останеш. И за какво беше това? Тя откраднала и... Аз погрешно видях цецка. Ужас, не мога да понасям в тази тачка. И аз на мъже бил голяма клечка. Верно? Да, бе, имам, не знам, си какви апартаменти в Лондон, не знам си какви някъде. И още си знам какво. Не си хване стая, къде си скубен бежите, моля. Ма те това мъжете са много прости. Ма как може да се ожени за това безмолвство си? Та няма никакви интерес, нито ходи на чалга, няма никаква. Само хубавите колектори с приятели по себе. Човека си много. Ама аз да ти кажа, знаеш какво се сети? Писмола не съм я виждала тая. Как ще я видиш много? Тази се прави на велика пазара само от Лондон и Париж. Селянка. Абсолютно. Ма да ти кажа, и София се е напълнила с селяни. Не само София ти кажа, и Ловеч се е напълнил с Верно? има някаква супер натална дъвка и викам един приятел, ще ме черпиш и нещо. Ние с него си говорим, тя ни прекъсва. Така? Си викам, искаш ли черпи ваша мама? Тя вика, коя си ти? Така ли ти вика? Така ли викам? Селянки. Моето момиче, мене цел Ловеч ме знае. Коя си? Аха, така ли каза? Не бе, гати селската пръчка. Нощи бях с... Ето още един селянин. Пак се напил. Айде, скоро, айде. Седи Повече в този бар няма да стъпя. Нейна бе. с едно, Влияние. с една мадама, с страшни... Какво беше това, бе? Птици! И... Филип, трябва да говоря с теб. Казвай. Ела с мен горе. Пак ли в любов ще ми се обясняваш? Абе казах ти, престанете да ядеш мекът на сексуален обект, трябва да говоря с теб по работа. Казвайте. Мога да говоря през медиите. Страшни птици! Те ми са толкова пияни, че... Не мисля да се кажа, ела да се не. Айде, казвай. Слушай се. Вчера ходих да бърша пяното и между струнка намерих това. Когато слънцето се изравни с луната и буковете рониха листа, аз се събудих зърна светлината, зад мен е хлопна старата врата. Какви сте глупости? Не схващаш ли? Не. Слушай сега. Тази къща е била много стара. Дядо ми е бил много богат, имало имоти, съкровище, което е крило в избата. Обаче един ден умира внезапно и оставя наследниците без пукната пара. До днес, когато малката сладка Сидония не намери това лище. И ти мислиш, че... Ами то е написано съвсем ясно. Когато слънцето се изравни с луната. Кога слънцето се изравнява с луната? Лунността не е. Твърде буквално разсъждаваш. Кога денят се изравнява с нощта? На 22 марта и 22 септември. Точно така. И буковете ронеха листа. Какви сте букови сега? Абе, на времето тук в двора имаше два бука. Това какво ти говори? Нищо с два бука. Ронят листа, Вили, ронят листа. Това ще рече, че заравянето е станало на 22 септември. Нали така? И? Събудих се с дърна светлина, а зад мен е хлоп на старата врата. Значи, дядо се събудил през нощта, зърнал е светлина и зад него се е хлопнала тази врата. Защо тази? Моля, хлопнем на врата. Добре, ти ако имаш съкровище в козета, ли ще го заробиш? В избата ще го заробиш, така? Да речем. Точно така. И сега ни остава само да го намерим. Изравяме съкровището и отиваме на Хавайите. Не. Зад някакво живото, където ще ходим на Хавайите. Ще кажеш парички. Какво, няма да ми помогнеш да намеря съкровището, дядо? Ще ти помогна, ама само като приятели и никакъв секс. Добре, ма като стана милионерка да не запееш друга песен. Няма. Какво е? Когато слънцето се изравни с нощта, обаче никой не трябва да знае за това. Трябва да лопата, компас и чували. За какво са ни тия чубали сега? И за какво ще пренасяме съкровището? Аз долу се дръгна. Носи ли чисто? Така,
пише, че първо трябва да тръгнем на изток. Добре, къде е изток? Нали ти казах да вземеш компас? Добре, изток е натам. Добре, тръгвай. Сега на юг. Натам. Към бара. Така. Щом лунен лъч очите ми огря. Огрява ли лунен лъч? Не. Така ще не за бара. Да го прескоча. Ако може да го обиколим, да видим. Така. Щом зърне светлината, спри. Тук трябва да е. Добре, какво правиш? Копай. Призраци. Абе, кой призраци, бе? Не си ли чувал за гробницата на Тутанкамон? Ще има нещо такова. Това се надял ти с Тутанкамон. А пък я знам, аз мога да дядо Тутанкамон. Ето, ще ни видят! Кой ще ни види? Оф от прозореца! Ела тук! Абе, какво правиш там? Така нищо няма да стане! Оле, това са иманяли! Чучуроват нещо! Да! По-дълбоко! По-дълбоко! Каза ми чучуроват, иди да нещо! Абе, стига си ми дал този въпрос! Хубаво е, нали? Страхотно е! Оле, намериха за крощи! Играем шах. Шак, нещо такова! Муце, вие два... леле, Павле, се убия. Абе вие, ти какво ми светкаш тук с това фенерче? Аз тук не намерих да се размножавате! То си е наша работа, ти какво правим там? Вили, ти стар дъртата ли бе? Майко! Вили разбира учени за разлика от Павел. Значи, Павле, ти що не ми каза, бе? как да ти кажа? Като ти разказвам за моите гаджета, ти изобщо не слушаш. Никога не е стал дума за Муца, али? Може да ми съобщиш по някакъв начин. Да ти съобщя? С обява във вестника, може би. Не може да ми кажеш, пред спиш с нея. А ти що не си ми казал, че списка Карагьозов? Не спиш Карагьозова, бе! За сега! Гледай го, че лопатата си взел, като е умори от секс да може да я зароби. Вие сте побъркали. Само не ми казахме, че си стигнал да съдиш овошки за пак. За кровище търсим. Абе, никой за кровище не търсим, бе, миличкия се е побъркал от обух по мене. И ти мене си ме намери. Нищо не съм намерил. Карагьоза смятам, че Шибан е дял за роля, ако Шибан си кой то Шибан бар. Вили, къде се намираш? Как може да гроши така? Намира се пред два безсрамници, които най-наго се чудят пред очите ми. Абе, няма никакво съкровище, взехме лопатата да разнообразим любовната игра. Копае! Ела ви изкладно, сте изкопали. Ето, гледай. Муце, те нас не са изкопали, тук бахти извратеняци. Не риски, риски, ако не искате. Абе, тя така и така, стави си по едно да пием. Да пием за любовта. И запомните лицемерни приятели. Сега ще трябва ми помогиш така. Защо знаеш, че влюбен в нея, нали? Знаеш? Знам. И това ще го направи. Мале! Ма ти ме обичаш ли бе? И тогава що не ми казвам? Какво ти кажа? Такова само всеки богаташ, че аз тук 5 лева за едно кило нямам. И затова реших... Да преспиш с Карагьозова. Не съм спал с Карагьозова, бе! За сега. Като не си спал с нея, какво търсите зад бара? Съкровище! Айде бе, съкровище, точно тук го е загорил някой. Когато слънцето се изравни с луната и буковете с тия пустоти изобщо Не съм очаквал да разбереш. Това е кодирано послание. Ние с Карагьозова го да си про... Не ми го пърне. И разбрахме, че съкровището на дядо й е заровено там отзад. Ама си сигурен. Абсолютно. И какво чакаме? Давай лопатата! Пусни лопата! Пусни лопата! Пусни лопата! Абе, ей! Виж, ми пука за скапаното съкровище. Знаеш ли каква статия ще стане? Баба намира съкровище в част. Абе, баба ти бе! Сударина, ти, къде го намери париче? В пяното, защо? И сигурно ли си, че това бе
написа твоят дядо. 100% това е неговият почерк. Ами ако е така, излиза, че за жалост аз съм твоя братовчетка и негова внучка, защото моят почерк е същия. Ето виж. Вярно е същия. Те веднага се намират някакви фалшификатори да ми претендират за съкровището. Обаче Мила много се сгрешила, защото в нашия род тъпи и грозни жени няма. Ето това вече ще го приема лично. И да ти кажа, че аз нямам претенции към тъпото ти съкровище. Що? Защото няма съкровище. Как така? Ами Сидония намерила само едната половина от нещето. И къде е тогава другата? В мен. Зарових любовта, страха зарових, прегръдките, горчивите сълзи. За себе си оставих само спомена, че бях щастлива с твоите лъжи. Не съм чувал нищо по-късно. Много хубаво. Кой е писал? Аз. Малко стихоплетци. Всички пишат личне. Това не е стихотворение по текст за песен. Вили, станали сме жертви на поезията.